Аз съм One Punch Killer и днес ще играем Clash Royale. Имам една добра и лоша новина. Първо лошата. От 4-та арена без да искам спаднах на 3-та, но добрата е, че имам Clan Battle Chest и чакам много време за да го отворя на камера и да го отварям. 1620 голд, 25 тарос, скелетон армия, да видим, Goblin Barrel, Lighting, Skeletons, Archers и мини пека. Добре. Скелетон армия. Къде да сложа скелетон армията? Ай, нареча. И аз мисля това да бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал и до следващия клип. Чао!